пускам. Йоу. Негона. Връщаме се с Divinity. Привет на всички. Какво направихме предния път, дойдохме тук при боговете. Да. Още не сме разгледали какво се случва. Ето Скотка още наследва. Да. Може би трябва да говориш с нея. С Сибила. Сибила. Ехе. Окей. Чакай, тук няма. Няма нищо там май. Има е тук. Ама трябва телепорт. Мога да телепортна. Ти ще можеш ли да ме телепортнеш? Не, нямам тук сра. Чакай. Имаш ръкавици. Yes, Май. of course. Да те телепортна ли? Давай. Ляс. Не видим какво става тук. Има череп за Някакъв вземане. череп. High Вземай quality го. tormented soul. Портал. Така. И ни върна портала тук. Вау, чудесно. Insane. Нищо. Да, ходим на тамто, ти иначе на там трябва. Абе, аз за куца да телепортвам с това, като имаме пирамиди, бе, човек. Да, бе. What? Сорс. Йойк. Аз трябва да говоря с Тир. Аз как да разбера с кого трябва да говоря? То с който ти приказва кога беше там. Аз Помниш помня ли ли? го? Не го помня. Сигурно е Humans това, не е? Ралик. Нямам представа. Предполагам, че е God of Humans. Как ще стане като говоря с него? Нищо. Какво трябва да ги блеснем ли? Помни, да, Source, значи трябва да правим нещо с този Source. Ифан Хъри. А? На мене ти ми каза, той е Ралик Ифан Хъри. На мен Тир нищо не каза. Много странно. Вери странно. Какво ги Кърст. направим? Кърст. Да, определено трябва блес. Чакай сега. Първо е блес да видим какво ще направи. Трябва да го направиш на твоя. He clutches at the coils, but cannot rend them apart. Curse these snakes! Curse these binds! The others too? Am I the first to wake? It doesn't matter. There is no time. You must leave this place. It's too dangerous. It struck even here, in these halls. Invisible it creeps. The void. It is here. The cosmic spider ever weaving its webs. The void is coming for us gods. Coming to drink us dry of our powers. We stand no chance. Not here. Obey me. Soon the seven will be nothing but morsels in the maws of the void. Unless you do as I bid you. Do what I blessed you for. You have already set loose some of the powers locked within you. But there is a great well of possibility as yet untapped. You cannot stop until you ascend to the highest heights of your power. You cannot stop until you become divine. Like Lucian,
You will be called to unite the powers of the Seven against the Void. Like Lucian, you will lead our proud people to preeminence. But unlike Lucian, your weakness will not lead you to foolish failure. What? Good. Now hurry. Get out of here before... Hush. It's Аз съм на... Run. Go. I will Аз съм find на you. Lady Vengeance. I'll be in... White hot cold pierces your heart like a blade. You are frozen to the spot. The burning cold pumps through you like a curse, and then Окей. И аз съм Ох. вече. Трябва да си говорим. Имя ли? the same troubled look is visible on each face. You've seen the gods beaten and defiled, strung up as a warning. The Voids did that to the gods. What chance do the likes of us have? The void has been pushed back before by the power of mortals. The gods couldn't handle it, but maybe we can. What can yet be blessed, can yet be restored. One way or another, divinity will survive. Through all of you, and all of me. Gods, schmods. They aren't interested in me, and I'm not interested in them. Ah. It seems whatever's inside me is more powerful than any of them anyway. Or at least more cunning. Год шмоц. Ти беше бачакто обаче. Е, това е. Окей. Аз кеф. Най-доброто. Тей, и всяко. Ами, What we do now? да, говорим с някой ми. Да я говорим с кораба. Можем ли да говорим с кораба? А, пробвай, да. Може пак да може. I cannot... Huh. Ask by what means you'll be able to get out of here. The one who brought us here. The demon that wears the face of my kin. Only she can set the course back to the land of the living. She is here still. I can feel her. Demand to know what happened to all of the others who were on the board, who were on board previously. Death washed over me as we entered this place. Lives extinguish in a single moment. But others still draw breath. They are sheltering below decks. Sheltering below decks. Окей, Huh. let's go. Да, бе, разбрах. Назем да слезем надолу. Аз вече слязох, но тук няма никой. Може пирамида пак, казвам. А, и да. А ти вече си тук. Може да отидем още по-надолу, maybe? Ай. Тук няма Няма никой. никой човек. Още надолу, ако слезем там при гайстовете, дето бяхме. Там най-вероятно Беше няма малко да е. къс- Ходи виж, Таечка. ходи виж. Ай, ще видя, те са тук. А, тук има скелети. Чакай, идвам. Where have you been? I О, има can't някакви hold други on much работи. Чай, ти longer. къде си? Go. Има някакви спирити тук. There's no time. I can't hold it. Brace yourself. A lot. О, шит, то ще прави нещо. Фак. А, къде отиди? Ако се Да, не. цъкнах. Аз цъкнах на треди, защото не сме готови още. А, Те тук са другите герои главни в историята, мога да говорим с тях, ако искаш. Те са умрели явно. вау. Спирит. Да, чари, дай да говорим, дай цъкай на някой. Давай ти, аз. О, Слушам се. айде, дай да видим Фейн.
I just remember... Oh no. No, that can't be right. You're afraid is? Tell him he's dead. This is... wonderful. What? What a fascinating experience. And I will be able to spend eternity studying you creatures. No more having to watch from the shadows. No more having to walk mysterious social tightropes. The skeleton pulls a notebook from the folds of his robes and starts scribbling. As you walk away, you hear him muttering about Observations on the Mortal Races, Volume 1. Wow. LMSA beast. She'll do it now. She'll never stop. She'll never stop. Hij is Red Prince. Defeat. I have been defeated. Impossible. Impossible. Tell him you're very sorry he perished. No. The Red Prince does not perish. Even here I hear the voices of destiny whisper. I will have my empire yet. I will have my empire yet. Вау. Окей. Тъй то. Къде викаш, че има битка? То не е битка, Нас- то се казва тръгваме. Е така. Чай, да тръгваме. Като се кажеш приказвам. I knew Malady was powerful. Айде. Meister Siva Melody. sent this to bring us to the land. Okay, say you're ready. Brace yourself. This might hurt. Ouch. A lot. Ouch! Ready? Ready. Мгм. 18 000 XP. Айде. The chill of the Hall of Echoes clung to the Lady Vengeance as it returned to the shores of Reaper's Coast. The Godwoken were alive, but what of the gods? What of the gods? Историята се заплита все повече и повече. Бах, тя къде игра, човек. Много яка. Много, много яка. Solid ground materializes beneath your feet. Your weight falls Ah, back сега. into your body all at once, and bright sunlight stings your eyes. As your eyes adjust, you realize you're still aboard the Lady Vengeance. A gust of fresh sea air caresses you, and warm sunshine prickles your skin. One moment, please. Malady explodes in a fit of retching that racks her body. Wow. At last, she sneezes and expels a glob of something shiny and silver onto the deck. It wriggles quickly off the siding and plummets into the sea with a splash. Окей. Better. Let's not do that again anytime soon. Ask her what exactly happened back there. Well, we needed to escape, didn't we? So I took us the one place I was quite certain Dallas couldn't follow. I suppose you recognized the Hall of Echoes from those visions you'd had before. Realm of the dead, realm of divinity. I do hope you learned something useful on our little field trip. Tell her you're not sure you met one of the gods again and they seem desperate. Desperate how? Say you tell her once she answers a few questions of yours. Oh, fine. One spooky magic, two only half a demon actually. My mother was a bitter elf named Loda. Three just a bit of leftover effluvia from the spell.
4, more than I can count. 5, something too horrible to mention by the light of day. Wow. Nice. And now that I've Okay. answered every question a sane person could conceive to ask of me in this moment, let's carry on. What did you see? Okay, describe to her Wow. everything you saw and heard in the whole of Echoes. Dat is maar kif, между другото. Uh, So, your god seemed uncharacteristically frightened, told you the void was coming, and that only you could ascend to divinity, after which you felt a cold deep within you. yep. Well then, it sounds like you need to ascend, doesn't it? And quickly. She inspects her fingernails with great attention, then looks up at you from under an arched eyebrow. Did they mention how you were meant to become the next divine? Admit they were somewhat vague on that point. Well, luckily for you, Mama Malady is here to help. We already know you can bless, but as far as I know, you can neither see source nor take it as you see fit. I may not know much about divinity, but I do know that any god-woken worth their salt will know how to perform all these so fantastic feats. You need to go see the Meister. Tell her to think again. You've cast source spells before and you've taken source in order to do so. As have I, but not in the ways a true god-woken can. Forget those ghastly little jars and wands to which small people must resort. You ought to be able to see and speak to the spirits that wander our realm. And you ought to be able to extract the source they leave behind, too. Ooh. All this just by your little old onesie. No devices, no gimmicks. When you're done, you'll be able to amass and unleash quantities of source so great that Lucian himself would blush. Quite look forward to seeing it. Ask where you can find this Meister. She's got one of those things in Driftwood, you know, the building where people go and they do things inside of it. Home, that's Wow. it. She's got a home in Driftwood. Give me your map. There you are. Tell her I sent you and she'll handle the rest. You're at the beginning of a long journey, Godwoken. Long, but exceedingly interesting. Now, I must be going, and so must you. Ask where she's off to. Shopping. Wow. Okay. Ask how we can get to shore. Our faithful little sloop, of course. We can all ride together. Won't that be terribly fun? Before you go, if I'm not back by the time you find out where our journey takes us next, you can call me back here. Tell the ship. She'll know how to summon me. And in the unlikely case you don't manage to do whatever it is you'll need to do to become what you need to become, you could call me, but I would be grateful if it doesn't come to that. Окей. Май трябва да говориш с котката. С Сибил. Ще говоря с котката. Трябва да йоинк на този сорс, да мога да пускам Shield Dome. Буквално нищо не каза. Ип, ми казва на мене. Bleed Fire. Killbook, what the fuck? Найс. На кой го даде това? Не знам. Да не ти го дава на тебе. Или това е нещо крафт. Това е крафт, човек. Чакай, крафт. Wait. Grimoire. Bleed Fire, его. Трябва ти Pyrokinetic и Polymorph Skillbook и мога го направиш. Но то ти ще иска Polymorph. Гарет, тука, те са тука вече. Емчи. Какво правим? Вземем да вървим? Да. Трябва да ходим пред тази майстър там да... Също може да говорим с всички тя, да им нещо някой ще каже. Да, аз ще говоря след с Хан. Добре, тогава. Той някой да каже, интересно. Гарет, Гарет. I question Siva's trust in her, but Malady's usefulness is self-evident. As Lucian said, you will be eternally gifted when you act in my name. Ask what his plans are. Paradise awaits, my friend.
Not an actual paradise, of course. I don't think there's such a place in all of Rivellon. Paradise Downs. My parents still sow the soil there. And if the Order hadn't called me to its ranks, I'd still call their farm my home. I miss it. I miss them. They've been forever understanding of my duty. But I admit, I've been neglectful. I have some wrongs to right. He knows what's next for him. Ask what's next for you. I expect Malady has an answer to that. It seems she's got it all in hand. Sai, does he really have to quote Lucian so often? Only as often as I need his guidance, Godwoken. When I invoke Lucian's words, I invoke his deeds too. He stood for the defenseless when the Black Ring rose up. For all of us. For my mother. My father. Gareth's nostalgia lasts for just a moment longer. He composes himself, clears his throat, and waits for your next question. Take your leave. Okay. Нямам тая пушка. Plenty of fighters for hire. А, Experts та, to окей. play. Oh, I see you have a full contingent already. Then I'll Та дава някакви хора под найем. Е, тук има някакъв. Да, той не беше долу в стаята. Ще говорим ли с него? Ще говоря, да. Не знам какво ще ти кажа. На здраве. Мерси. Wonder what he's heard about you. That you're, how did Malady put it again? A godwoken. Yes, that's it. Quite remarkable if it's true. Ask if this alerts his opinion of you somehow. Godwin pauses, taking you in. Genial smile and calculating eyes. We may not have always seen perfectly eye to eye, but that would be the makings of a truly dull relationship anyway, don't you think? Имам опция и фан и опция и фан. Какво ли да избера? Аре, agree. You like a friend you can spar with. Wise attitude. Most wise. I'm sure we can build something magnificent on these foundations. Remark that many aboard this ship died during recent ordeals. How is it that he survived? Why, it was your ally, Malady, who spared me. She claimed that I might be of some use yet. Rather flattering to enjoy the favor of such a powerful being. Take your leave. Okay. Някой друг? Гледам, май не виждам. Май няма дори. Занимават се с Скоро, вземе бе. долу из кораба, да. Такова е. Да, кажа, че да видим кое има. Ай, набързо да разгледаме има ли нещо. Също може да проверим гарът дали продава нещо много хубаво. Че ходи на долния етаж, аз ще разгледам тук. Ако има нещо след телепортане. Ма като гледам тук нищо няма. И като гледам и при мен няма нищо. Нищо много. Да, и тук няма нищо много. Качвам се обратно. Ти, какво щяхме да правим? Да ходим към къщата на майстъра. То сте къщата, а? Гарет бе, гарет. Да. Къде е гарет, бе? Той изчезна. Той сигурно замина. Къде? Може би трябваше да говорим. What the fuck? Може да е изчезнал. След като приключим shit. диалога с него. Не. Демет. Окей, да вървим. Как се стига сега до... Да я прочетем, тук има някаква лодка. Виж, има лодка. Това трябва да цъкне. To the beach. Айде, готово. Вече сме на Reaper's Coast. Айде, най-сетне. Избягахме от там, човек.
Тук имаме разни квестове да довършваме на това Reapers. Добре. Още от предишното, ама трябва да ги гугълна пак в някакъв момент. Ако Няма искаш да е сега. сега. Добре, окей. Мое сега, ако искаш, ма може като... Да. Сега Виж, да то е. Сибил иска да говорим. Да. Не, тя иска с тебе да говоря. Добре, че да говоря с нея. Tell her you'll buy her a drink in the nearest tavern. You celebrate too early. To be God-woken is all well and good, but above all, I've yet to find the Master. I know that he had dealings with the lone wolves, so let's explore the wilds and see if we can pick up the wolves' scent. Добре. Wolf scent. На къде се запътваме, човек? Да знам, тук има нещо. Кой е това сега? Stardust хърто е хубаво. Ти трябва да вземе. Това е телепорт. Окей. Тук е нещо интересно. Добре. Пътувах от тук до тук. Тук има нещо. Fishing rod. Fancy bottle of beer. 8 fancy bottle of beer. Nice. No, wait. Тук. Има нещо интересно. Кое е ти? Нещо намери. Или ти намери? Да, unidentified gloves. Сега ще ги метна. Тук е нещо. Някакъв рун. Я да видим тия главска сега. Strength. Ама са по-шит от моите май. Всъщност не са по-шит. Ма ми махат две инициатива. Знам. Ти имаш ли 12 strength случайно на някой? Имам на Ефана, имам и на Сибил. Я виж това на някой харесва ли ти? Да ползваш. Много меджик ще загубя тука. Тука. Да. Тиварите обаче ще ми намали на Сибила. Аз с нея ли крада сме? Това трябва на Ама ако имаш тивър на нещо, го пази и го слагай, когато крадеш. Ма разбираш. Да бе, ама... Чай сега, Ифана имам ли нещо с тивари? Тук къде са дащи? Имам 3 тивари. Добре, значи мога да го дам на Ефанато и там да се седи. Тай. Жалко, че няма някой да го маркираш като фейворит или нещо такова. Го продадеш без да искаш. Да го продам. Wait for me. Пътувам, бързам. Тук има някаква акула, дето мога да говориш с някъде вещи. Тук някъде. Да видим тук. Да видим тук. Първо. Ти малкото... Коста Не знам. The little boy lobs a stone across the river. It makes a long arc,
before plunging into the water. Oh, Ma! Are you alright? Ma! What? Ask him what he's doing out here alone. Huh? Please, you have to help her. There was a fight. Some dwarves attacked some magisters, and there were sorcerers too. And then the bugs came. Those void things. They killed everyone. And my mom got them to chase her. And she went across the bridge. And then she raised the bridge and she told me to run. And now she's stuck over there with them. Tell him his mother did what she did to protect him. He should go seek shelter like she told him. Not without Ma. Family doesn't just leave each other. Say he's going to get himself killed. His mother would want him to go somewhere safe. If those things get to Ma, they can get to me too. Are you going to help me? See what can be done. If it isn't already too late. It isn't. Ma's in our house across the river. The bugs haven't gotten in yet. I know she's inside. All you need's a way across. Ma lifted the bridge, but there's got to be another way, right? Say that if there's a way, you find it, and if there isn't a way, you make one. Yeah, try. You'll make one, and I'll... His gaze shoots to the ground. He grabs a small flat pebble and chucks it across the river. Again, it lands in the water below. I'll keep distracting him. Nothing the Void Vulcan don't seem to register his presence. You tell him to keep doing what he's doing. He performs a divine order salute. Now go out, Ma. Айде да отидем да я помогнем на Тазма. Ле, човек, виж какви са. Паса животните. О, 9-то ниво, никакво сме, 9-то ниво. Йо. Ба, Те може и да са силнички. те 100% са силни. Може и то да се не- пробваме да дигнем 10-то преди да се бием с тях. Можем, чакай тук да сложа някакъв маркер. Той има маркер. факт. Той има маркер. Bridge Keeper's House. Looky here, bugs. Няма нужда да слагам. Добре. Да се върнем тогава назад. Добре. Към някакъв умрял бик. А, да. A Magister caravan. I remember one just like this picking me up. Мога да изям този хент. Joy. What happened? You remember a cold childhood in a no-hope fishing town, bullied mercilessly by a dwarf named Loha. With no other prospects, you sign up as a magister, eager for the power denied you all your life. От тук има глави, има ръце, може да ядеш цял месец. From the dark, you stare up at the thin slivers of light visible between the floorboards. Shadows ripple across the slivers, accompanied by heavy footsteps. Magister footsteps. Magister footstep. Wood creaks above your head. One of them has От paused. тук има глава също. Catches in your throat as you wait for him to move along. But the hatch is suddenly yanked open. Light floods you, blinding and accusatory. You hear only one gruffly barked word before the hands seize you. Gotcha. Gotcha. Okay. You twist your head around as the magisters haul you away. Your wife and two boys stand in the doorway, helpless. You commit their faces to memory one last. Wendy cries out something to you. You tell yourself it was, "I love you," or "We'll wait for you." But the truth is, you didn't catch it. The farm recedes from view behind you. Yikes. Знарат. Още някаква ръка тук. О, тук има ключ за теб. Work. That's all there was in Driftwood for a dwarf like you. Until you got involved in the anti-magister resistance. Then, the work was still there, but also Изпращам ти purpose worth dying. Unidentified ring. Okay. Geomancer Summoning. Евентуално мога да ползвам на лозото.
Но трябва да махна Restoration. Да махна ли Restoration, да я знам. Ще имаме един хил по-малко голяма работа. Nice. Е пълно с крака и ръце, човек. Че даже аз взех някакъв крак, за искам. Ще ги ядеш ли всичките ти си? Не мога да ги вземам всичките. Ако искаш... Фак, изядах го с лозото без дъска. Издрай се, кола съм. Warm red wine flows down your throat. The languor of a tavern evening soothes you. Suddenly, shrieks rend the night. The magisters have come. Warm red blood flows down your face. No, it's not true. You stride past the chained sorcerers and climb onto the caravan without complaint. As you settle onto the bench, you offer Ralik's blessings to the Magister Guard. He offers only a bleary-eyed stare of disinterest in return before shoving the chained sorcerers aboard. As you watch them cower, you cannot help but feel annoyance. After all, don't they know they're going to be safe? Okay. Цяло тяло взех, човек, what the fuck. Eloisa was the prettiest girl, not to others, but to you. Her luminous eyes shone brighter than the moon. The day you collared her for Fort Joy, you wept every tear you had. You never cried again. Виж, тук има един чест. Пробвай да го отключиш. Метнах ти ключ преди малко, може за него. Да. What the fuck? Това е two-handed. Човек, бах ти. Ето го да го погледнеш. Де го метна? Къде го метна, бе? Това е на фан. Ама трябва да махна щита. Фак. Лаче би бая, човек. Мали. Фак. Сега се чудя какво да правя. Кот да преш. Ама е хубавичко. Мамка му. Какво да правя сега? Hydrosophist. Two-handed constitutional strength. Човек. Ела, слушай. Чая малко. Чакам да че някакво лапе ман догони да го размине. Слушам те. Stay completely silent as per your training. Yep, that's just what he said you'd say, Ifan. Okay. Righto, got a message for you. Chap called Baron Laveri wants to see you. Black Bull Tavern, first floor. The kid shoves his hands in his pockets and ambles off, whistling an off-key tune. Wow, okay. Strange shit. Паси колко поизънните риби има. Навсякъде. Ще говорим ли с тази тук, където вика? No. Мещра. Я възьме този сорс на Ифан. Да имаш сорс. Виж кой има тук. Някаква гадна бабулечка. Тя убива някаква там. Безкрайно ли убива? Тук има сорс. Тям. Ще говориш ли с тая или ще ходим да бием бабулечката? Ще говоря с нея, да. Back! Magister, I'll kill you, just like the rest of them! Heads up. Tell her to calm down, you're no magister. Quite the opposite. She slumps, all bravado draining from her.
No. I've never seen anything like those beasts before. Are they gone? See, it certainly looks like everybody's gone one way or another. Her eyes widen and lose focus, as though she's seeing something played out before them. Her voice is shaky when she speaks. Those? Yes. Worst ones I've ever seen. Ripped through the Magisters. The dwarves. Dead. And the sorcerers. Gone. Sorcerers? You see no sorcerer bodies, ask what happened to them. Her eyes stare vacantly into the distance, glassy as marbles. It's not cold, yet her shivering is relentless. I don't know. Oh, Duna's beard. Lohar. My boss Lohar will want to know what happened to them, but I can't remember. Ask what she was doing here for this boss Lohar. Helping sorcerers. We thought we could help them against the Magisters, but... Raise an eyebrow? Surely she can remember what happened to the sorcerers. No, I don't know. Да probably persuasion. Аз нямам никакъв persuasion. Не, няма да успееш 100%. Добре, raise your hands and back away to show you me her no harm. She flinches at the slightest rustle of wind through the long grass. Terror in her eyes, she stumbles away from you. Ужас. Добре, дай ходим да видим боболечката сега. Да отидете с боболечка. Боболечка. Кой не водито й? Боболечка. Oh shit, кат сцена. What? Отнеси я тая, боболечката избяга с тая и спална някакви левел 9 мизерии. Време е да се думкаме с тия. Айде да се думкаме с тия. Чакай. Тук му направя sneak attack. Fuck, target is too far. What the fuck do you mean target is too far? Къде мога да застана? Мога да направя тъй. Sneaking failed. Добре. Лесничко. Ху, айде, ходи. Тук има 3, оттатък има още 3, by the way. Не знам те в битката ли са. Най-вероятно да. Идеално. Уф, мама! Ей, той ми го остави, защото ще го бия с фаер. Че е минус 50 на фаер. Ма, да, и те стават. Как си казал, оставям го. Тут ти реално всичките мога ги джаснеш с фаер тук, както са. Както са, да. Айде, те са напуплиха, леле. Един фаербол трябва да се. Не знам дали ти си да ни кажа. С фаербол човек трябва да се премести бая, за да го пробвам. Аз се преместя или иначе. Значи 2 АП за местене и 2 АП за бой. Ай. Готов ли си за фаербола? Да, Също прасна и тебе обаче. Няма значение. Аз съм голям чонкар. Уф. Бърник. Едното си замина. Некрофайр. Ехе. Ти издаде звук се едно кихна. Не, ама той му ударих некрофайр, what the fuck. То смешен за договорите. Ехе, какво направи ти, бе? Колко бъфа си сложи?
Нищо, просто чудя какво да играя. Той и ти си в Necrofire, by the way. Но не съм подпален. Но не си подпален, да. Си безсмъртен, бе. Не това, защото имам Magic Armor. Critical hit. Леле. Какво стана току-що? Чаеш, те какво се взривиха изведнъж? What the fuck? Не знам, се взривиха много тежко. Те остана ли нещо живо тук въобще? Не знам, умря ми самана. Ей, тук има за тебе нещо живо, ама аз не мога да го стигна. Ей, там има. Ей, там има. Ей, той ще се пробвам да стигна. Той какво е, чай да го е? Nerf и Poison, добре, значи мога да бия с вода, примерно. Или... Я го прасна едно инфект. Така. Я един Flash Sacrifice. Москитос. Пукнатый. Пуф. Bleeding, let's go. Чай сега. Тос има ли... Няма. Тос така. Necrofire за 2 хода. Какво пишеш Fire? За 20 Fire. То ти си заминал, няма го гледам въобще. Ти ще бия. Тряс. Атака в противните го унищожите. Найс. Вау, абсолютно никакъв демидж няма да. What the fuck? Ти се замина, бе. Аз там как ще го стигна, бе? Бр. Няма го стигам, ще бия по той. Айде. Как ще бия по той? Трясна Hell Strike, айде. Фроза. Ба. Не, чуна го май. Влизам. Какво да му пусна сега? Аз нямам какво друго да му пусна буквално. Какво пусна? Нищо няма прави друго. Аз съм мръдна малко. Съм мръдна малко. Бай-бай. GG. Nice. Fuck off, Necrofire. Има един сорс човек. Йоинк го там. Ще го йонкам. Ей, сега на къде? Насам нещо интересно, дали няма намерим? Тест не можахме да ги лутнем ли, бе? Кое? What? Можахме да ги лутваш. Тук не умря ли някакво друго, дето... Тук има дед цивилиан. What happened here? Лозето ти трябва да сега вземеш. Смели. Smelly cat. Smelly Yes. cat.
What the fuck? Лилав-щит? Еба! Very nice. What the fuck? Бах Честито. доброто. Inflict burning on contact. GG. Бах ти готиния щит. Окей. Найс. Безплатен апгрейд. Е, тук има някакво, където може да говориш с него. Чай сега ще говоря с него. Ехе. Окей. Бах ти добрата опция. Ставаш ли си опция 2? Ужас. Добре. Offer to drag it back into the water. Gasps in the air, struggling for the breath to speak. Its own blood froths at its mouth. No! Die here! Monsters in the water! Monsters in the deep! Ехе. Предпочита да умра от задушаването, към да се върне в водата. Ехе. Remark that by its bloodstained teeth in the sea should have little to fear. Ужас. Сега едно или две? Какво правим? Не знам. Мислиш? Как мислиш? Дай suggestion, please. Ако цъкнеш едно, може да те охапи. Да знам. Айде. Reach for the shark, ready to drag it into the water. It summons the energy to snap at you, thrashing in the sand. You jump back. No! Die here! Oh, monsters in the water! Monsters in the deep! Realize that this is one result of the horror of the void, Vulcan. Sympathize. Monsters in the deep! Oh, the world is dying. World is dying. The shark lays there, gasping quietly in the sunshine. Blood bubbles at its mouth. You leave it to die and turn away. Знаково. А да я убим, да я лутнем. Ми... Добре, сме готини. Има бъди лек, я да го изяда. Your name is Joe. You're 9. You're brave. You're off to see your mum. A shadow moves below you. A jagged vice closes on your thigh and pulls you down. Water fills your lungs. Blood billows. Айде. Другото някакъв квест почнахме. Кой точките? Ми като, не знам, някакъв квест почнахме сега като... Hide and seek. Такова. Recall the child killed by the shark. Кошарче recall the child killed by the shark. Трябва да намерим частите recall. Сигурно. Бах ти. Добре звучи дете на части. Много хубаво звучи, да. На къде ще варим? Аз те следвам. Да, тук котия не отворя. Да видя мапа, всъщност. Там аз ще гледам сега. Доста работа има. Къде да ходим, къде да ходим? Да, някъде нагоре. Или да отидем, да пробваме да отидем на ония майката. На ония малкия. Можеше да се пробваме да стигнем 10-то няма първо, по принцип. Верно, това пък не остава толкова много. Добре, да стигнем 10-то, че не се знае. Какво
Хубаво. Няма да отидем тука. Може да отидем някъде. Май не. Скоро горе. И тук може да вземеш някакви работи, риби някакви сигурно. Аз ще я видя. Кой има някакви пилета? Му приказваш с тях после. Може. Чай, че обирам тук някакви работи. Как? Как? What? Не. Бак. Чакай да правя нагоре с някаква кокошка. Little Grimlet ми казва. Бак. Бабак. Frown. You can usually speak to animals. Бак. Да правя с друга кокошка. Окей. Little Loretta. Ask how you can help her. Ти кое са? Гримлет бак. Shrek. Still no luck getting sales out of this chicken. Bak. And it's a little thief. I found the culprit. Tell her you're no thief. Tell that to Big Marge, if you dare. Къде Марч? Лита Лоретата седете с търси яйцето. Стив не се прикава. Говорих току-що. Мисля, че с него току-що. Не. С Уинк не се прикава, не, с Уинк. Ай това. Че не мога го целя. Не мога го целя! Не мога го целя, чек. Ей го на. Ask what happened to her eggs. Not my eggs, our eggs! All the family, all the eggs, every last one. Big March, sir. Big March. Къде е Big March, бе? Кой да ти кажеш? Ето я. Ай сега. Пока. Fuck them. Ask what happened. Но Макеф направили са диалога да звучи като кокошка. Чек, бах тякото. Чай се, ask what the thief looked like. Ask her where the creature ended after. No, they hold it out in front of her. In a flurry of feathers, she leaps up and pecks a small hole in your map. Wow. Словно е мапа. Рип мап. Го лост текст с червеното. Пак. Bring them back. Ахам да ги вземем тези. Чакай, бе, тук има, чакай да обера някакви работи. Има джара в храни тук. Тук има някакви магистри. Beehive empty. Silent Watcher. Айде, няма да започва.
Те ще ги бием ли? Еми, най-малкото мога да се помучим да приказваме с тях. То ти си с Айде на ги фана. Александър робата. Може нещо да те Отивам да видя. харесат. The older-looking Magister notices your presence and does a double-take. He squints and peers at you closely before shaking his head. Cool, Aldous. He's a spitting image of that sorcerer fellow, ain't he? Thought you were someone else for a second there, lad. Someone with no business in Driftwood. But enough of all that. What word do you bring? Да им кажа ли едно? Не им кажа едно. Tell him you bring bad tidings. Dead magisters and dwarfs at a wrecked caravan outside town. His face goes pale and his eyes open wide. The Magister that greeted you remains stiff, as if enduring a harsh wind. The void woken come. Hush, Fader. You may pass, traveller. Dare say you'll be aching to leave before long anyway. But before you do, find Raymond, the White Magister. He'll want to know what you've seen. Be quick, mind. He's set to sail any moment. He nods his head in the direction of the bridge, but offers no other instructions. Да, ти да говорим с тогава, скача за мен всеки момент. Всеки момент... ясно, че няма да замине всеки момент, ама добре. Давай. Чай има една бъчва тук за отване. Кам ти бъчвата. Okay. Last time I was here, I summoned my wolf right in the tavern. Huh. All hell broke loose. Good times. Да отида ли да пусна вълка пак? Може. Тук има чест, бай. Иди го. Чак ще го взема. Тям да го взема. Да го видя. Всяко има в това чест. Абсолютно нищо, заповядай. Това е целият чест. Памфлет. Чакай, тук има нещо. Тук има Nails. Я ги обред те са. Чакай, че цъка. Има още едни. Така, да. Тук може да се качим, да има нещо там е. Просто ето. Къде? От другата страна ли? Амчи. Аз съм да има репер, ама точно. Да. Няма смисъл да се качаме качили. Station. Тук има 5 милиона NPC-та. Окей. Има такова. Quick Waypoints. Найс. Някакъв легнал така. Бегар. Кой е така? Ай, готово беля. White Magister. Ще отида горе с него. Слушаш ли? Окей. The Lord Dread awaits. Its sails billow with Dallas's breath. The Magister stops, barking orders. He sniffs the air like a predator, turns to face you, the wolf eyeing the deer. Intense fellow, this one. Keep calm and courteously bid him good day. You do not get to make that decision.
That decision is mine. Еба. A good day? Let's talk about a good day. Tell me, have you ever been strung up by the hands? Your body swinging like a bell's clapper as your bones are being broken with cast iron rods? Shake your head, you haven't? Of course you haven't. We've only just met. What the fuck? He licks his lips. Dry flesh turns wet. See, I'd like to string you up too. Rack you with rods and leave you dangling over a puddle of your own blood and piss. Странни BDSM фетиш има той. Cross your arms and say you've had quite enough of this. What's his game? My favorite one. I'm very good at what I do, see? I don't even need a sauce hound yapping at my side. There was a whiff of something in the air when you approached. A current of filth, that is to say, sauce. Best convince me I was mistaken. Wow. Чудесни опции. Meh. Laugh and say you finally understand, but you're not a sorcerer, you seek to become a magister. Where can you sign up? Ah, success! Tastiga! What the fuck? What the fuck? He leans in closer and sniffs the air once more. Interesting. So I was mistaken. Must have been ambition I smelt on you, not the magic that dare not speak its name. Very well. In that case, we'll forego the gallows and turn straight to the hunt. A would-be magister has to prove his killer instinct. Okay. After all, seems peaceful here, doesn't it? A quiet day in a quiet town. One wouldn't think these drifting woods toss on dwarf-troubled waters. But they do. You're intrigued. Inquire after these dwarven troubles. Consider for a moment the dwarf. What is he? A mule? A beast of burden? But some defy that role. There are rats among them, dancing to their rat queen's tune. I've need of a rat catcher. Okay. Urge him to make his point. If you're to accept the role of rat catcher, you'll need more concrete information. Of course. I must depart post-haste, but Julian here will stay behind and be a good little parrot. Ask and he will answer. Между другото, забележи този в дясно. Не спира да мята един и същи. Да. Един и същи чувал хартия. Stay behind? But I've my orders, same as you. Dallas. What? Like I said, Julian is staying. And with that, I must be off. No hard feelings about the death threats, of course. How about we part shaking hands instead of stringing them up? А сега, едно или две? Какво решиш? Айде, shake his hand and say you look into the troubles with the dwarves. How very heartwarming. One last thing. The Magisters here are diligent men and women. A stranger like you may run into troubles with them. Should this happen, just wave this piece of parchment in their eager little faces. My signature will placate them without fail, I assure you. Ей го на, осигурихме си easy passage. Adieu and good luck. The Lord Dread Adieu. awaits. The use of the gallows I pass on to you. Adieu. Nice. Това си якото. Free shit. Get on board and man your stations. То как го приби обаче? А.
ти ги преджоби. Да, тук има една кутика. Няма нищо вътре. Прекараш с тус, ако искаш да виж дали има някаква информация за това. You, the damn recruit. I'd be whining and dining aboard the Lord Dread if it weren't for you. Your meddling in Magister affairs had better be worth it. Tell him his superior told you to report to him. Yes, I am very much aware. Wasn't my damn head that hit the floor back there. Now answer me. Did you meet with a Magister caravan on your way into town? The hour's growing late and I'm beginning to worry something might have gone wrong. Affirm that you did. By the bishop's bones, you saw it? Out with it, man. What happened? Мога да ги натопим тези джуджета, много гадно. Мамка му гадни дворфс. Няма. Ще му кажем тъй второто. Tell him you came across a caravan east of town. It was destroyed by a Voidwoken. That means source was used. Which means some third party must have attacked first. And I've a fair idea who that might have been. Raymond, that old goat. Always suspected there's more to the Driftwood dwarves than meets the eye. Hate to admit it, but I think he may be right. Too many things have gone wrong along Reaper's Coast to attribute to bad luck. Magister ships sinking, weapons disappearing, and as you've seen, a caravan attacked and destroyed. Rumour has it the Dwarvian Queen herself is behind these acts of sabotage. That is what I want you to prove. Huh. Okay. Say that if you're to prove these accusations, you have to know where to start looking. There's a local thug, Lohar. He runs an operation out of his hideout beneath the Black Bull Tavern. I suspect this man of being a spy for his queen. It may be interesting to have a word with him. Find out what he's up to. Where I really want you to ferret around is Reaper's Bluffs, to the west of Driftwood. It's wild territory, remote and hostile, where I believe the dwarves may have set up a base of operations away from prying eyes. Should you find any such place, and better yet, proof that Lohar is working on behalf of Queen Justinia, you will be handsomely rewarded, I assure you. Ask why Raymond and he suspect the dwarves to be the culprits. They've always been snakes in the grass. Cheap labour, sure, and hard workers too. Half of them are their queen's spies. Her eyes, her ears, her poison-pouring hands. You know what Queen Justinia is like, surely. A tyrant and a master strategist to boot. Queen Justinia, за първ път чуваме, а? Да, той е кралицата на джуджетата. Май за първ път я казват. Mm-hmm. Като име. Say you're probably know enough for now. Go forth and let the hunt commence. Ask him to remind you of your mission. Няма смисъл. Take your leave. Сега си пия вода. Ходи за вода. Аз теля, че трябва да разгледам какво става тук. Леле, какви неща има тук. Кипове да си стреля. Пике. Lady Vengeance is made to live off tip. Most seekers died. Hands of dwarfs. Justinia's one subject. Nice, okay. Chapters. Какви сте чаптери? Добре. Между другото, как го чувстваш да приключим стрима малко по-рано, че на мен ми е морено, па и ти каза, че ти е морено. Аз мога да ти кажа, че още сега мога да го приключа, аз или иначе съм се надумкан с толкова с монстър, че не знам кога ще припадна. Тъй, че те или иначе там стигнахме до градато, не? То тук Добре, също има много
обикаляне с този град, говорене с NPC-та, не знам си какво. Да. Как го чувстваш между другото за утре Майнкрафт? Да, Майнкрафт малко да подсъкаме, че стана забавно. Как го чувстваш като част обаче? Остава ли си от 10 или ще мога да направим по-рано? Или утре ще го разберем на място? Те какъв ти план е за утре? По принцип плана ми е както по принцип се върви графика. От 8 до 10 по принцип ванила, от 10 нататък съм с тебе, но като знаеш, че моднатия Майнкрафт е много увлекателен по принцип. Ако може и по-рано да го почнем. Спокойно мога да заменя ванилата за модната. Предполагам, че зрителите ти няма ги бърка, ако беше те, че Аз го предлагам съобщих, се че го разберем има утре. вариант. Добре, аз го съобщих като вариант, че ако искаш утре като наближи, ще го постнем в Дискорда и ще го посна и във Фейсбук. Каквото се разберем, че... Значи, уважаеми приятели, за утре имаме вариант да цъкаме ванила и моднат и имаме вариант да цъкаме само моднат Майнкрафт. Че гответе се утре ще има моднат, ма не се знае кога ще е тук. Yes. Утре в четвъртък гответе се за моднат, че там хайпа е много тежък. Пак за сега го приключваме, да, и аз съм за това, или иначе доста тежък ден днеска. Сори, хора, просто и двамата сме wasted. Абсолютно. Да спя. И така. Мерси на всички, които се включиха. Беше доста забавно. Надявам се, че на зрителите е било забавно. И какво? Ще видим утре. Да, ще видим утре със сигурност. Приятна почивка на всички тогава. Окей. Айде. See ya.